Здравейте! Аз съм онзи, който некой не назовава името. Защото онзи, който назове името му, ще трябва да плаща данък неопределен от 4000 лева. Това няма значение сега. Поканил съм един мой много добър приятел, Бойко, извинете, колегата, не е все още колега, мой много добър приятел, Барак Обама. Здравей, Барак. Здрасти. Hi, I'm really happy to see you, Mr. Борисов. Вале, какво си мисля за мистер? Така какво ме взепеш? Look, I try to tell you something here very special for me. I love you very much. Какво рече? Нещо заед с беле ли каза? Ей, ще патиш. И все пак, с тебе ще пим по една на кик, нали? Не ме разбра, ей. Well, thank you very much. Thank you. Right, hey.